Здравейте! Днес пак ще играем Brawl Stars. Но този път не с онзи досаден кремвирш, който ме изкара извън равновесие, а с Алекс, който ми е приятел. Здрасти. Сашко, я кажи какво ще правим днес? Ами ще ладвиландваме с Кроу. Добре. Само да те предупредя, Кроу ми е на най-висок левел и Ние сме съм макс левел, като играем на това. Да, ама ти говоря, че съм и на Силвър Мастър с него. Добре. Айде, давай реди. Секунда, искам тук само да направя на нещо супер. Добре, аре сега ще се трошим с Сашко. Ще видим кой е по-добър. Тайката по принцип не е много добра за Кроуа с някой с голям рейндж, ама както и да е. После може да я сменим. Окей. Или после да 1v1-ваме с други герои. Да, можем. Така, Сашко, къде си? Естествено, в кой хараш ще се крие това? Тотко, бе. Аре, бе. Аре ти да дойдеш. Ама ти ще ме убиеш. Знам го това. Ха-ха-ха. Ще умра. Споко, имаш още един шанс. Хайде после да 1v1-ваме с Амбър. Аре. Аз между другото съм само, като не съм играл отдавна. Аз имах преди една отпуска, където не играх за някакво 5 години. Това не знам как го направи наистина. Брат, ти беше на плюнка, гледай си хелта. Откъде го имаш това, бе? Батяк е спрей. Аз между другото трябва спрейове да си ги сложа, ама сега няма да си ги показвам, защото ако го натиснеш, ще натисна бутона да си спра видеото. Найс. Защото буквално ми е точно там, където ми е бутончето за пиновете. Айде. Ковнахте Саши. Ау, чакай, тук стана напечено, Добре, сега ще 1v1-ваме с Амбър. Да, айде. На Амбър съм от първите третия мастър. Браво. Гировете просто някак си ти помагат твърде много понякога. Да. Опа малко. Добре. Окей. Сега следващия... Аре да направим така всеки следващ рун да играем с едни и същи герои, един срещу един. Да видим кой е най-добрия на тези герои. Разбирам само защо като си показваме героите сега, нали, точно преди да започнем, на факлата на Амбър няма никакъв огън. По принцип, да. Мале, аз тотално съм забрал как се игра с Амбър. Париш. Ела така. Банан? What the fuck беше това, бе, банан? Хайде, после да 1v1-ваме с Долг. Или къвто е той на единицата. С Дого ли, бе? Кремвирш? Долг. Аз между другото имам видео с Кремвирш, играх изцяло с него. О, майко, скъсах се. Просто ми беше отвратително досаден този герой. Не го схващам как ти. И този герой, Soul Showdown, не се играе. Буквално не мога го играеш сам. Чакай. Ей! Пърш. Ще те пържена след малко и ще виж... Бегам. Аре бе, с твоето пипало. Пило. Пипало! Ела тук! Изпържи ме! Добре. Хайде сега с... как беше той Долг? Резултата е 1-1. Да, сега. За сега. С Кремвирша съм... Тук ще бъде много интересно. Просто ми е много интересно какво ще се случи.
Да сложи сега да си наспамя всички гирове. Готово. О, ти верно имаше скинче. Аз нямам. Да. Ами, не знам защо той струваше само 29 джема, този скин. Да, аз между другото винаги си опуквам джемовете за скинчета, някакви на промоция. Последните си ги опуках за скин на този джин, който между другото е як. О, нямам. Който е пирата джин. Да. Добре, аз съм свикнал да игра с герои в Стрендж. Амбър, Престил Амбър, Кроуче. А той поне може да се гледа секира през... за хилинг, бе. Ела тука. Ела тука, моето момче. Не! Ами аз съм GG. Аз съм GG. Много як. Трябваше да си използвам наденицата. Просто пауъра на тоя е уникален. Да, само това го кери. Според мен е прекалено OP. Доста прекалено OP. То преди... Аз между другото съм си сложил най-якия гир за тоя. Просто хилвам 480, когато... Ела тука, бе. Брат, ти не мога да ме оцелиш. Ела тука, бе. Аре, бе. Айде, мога. Не. Ти си пълен тъп. Ти скапан тъп. Ти си... О, не. Не. Братаре, стига! Ама, не, сега сме пак червено-синьо или както е при тебе е синьо-червено. Игра на пауъри, брат. Това е игра на пауъри. Кой... Дали ще го дадеш, дали няма, дали ще го убиеш, дали не. Аре, бе. Айде. Ела ми, бе. Бум, брат. Мистер Бомбастик. Мистер Бомбастик. Какво прави са това? Не. До сега сме 2 на 1. 2 на 1. Кои други герои имаш? Имаш ли Пайпер? Имаш ли Пипера? Кой го няма, брат? Верно с Пайпърката да играем. Много ще ми е интересно какво ще се случи. На мен ми е много забавно да игра с Пайпер. То като ние като влезем един в друг, ние сме някакво пиу. Какво ще се случи като... Добре, да. Много ме е интересно какво ще се случи с Пайпер. Буквално с Пайпер не съм играл от година сигурно. О, ти си ми като близнак. Ти имаш и розовата Пайпер? Виждаш, я имам. Да. Розово питейче. О, имам и нейните емоутове. Брат, знам, че си там, ти винаги се... Абе, що са... О, ма та бие главоумен демидж, бе. Брат, веднъж трябва да я ковнеш. Да се ковнеме по 2 пъти. По 2 удара и сме чао. Ти си беше за толкова малко. Знаеш, че трябваше да го използвам този гадже. Бях на 111. И 10 Тук беше. признавам, беше лък. Просто не са я бъфнали. Да, бе, нали, много са я бъфнали. Да, аре, човек не мога да оцеля, сериозно, аз бия само в стената. Оу, искам да скоча при теб. Между другото, аз съм на 90 хелт. Това беше много гадно. Това е, брат. Това е. Искаш ли сега рун с... Аре, с тик. Кой? Тик. Викат ме, сега ще дойде. Добре. Сега аз му казах, че ще играем с тик. Обаче вижте сега какво ще направя. Ще си сложа Едгар. Върнах се. Хайде с Нани. Не, дай с тик. О, не, това ще... Знам, че ти си добър с тик. Чакай да си го поправя байрерите. Тик е много краден. Какво ще се случи с тик. Моля? Много интересно какво ще се случи с тик. Ама не ми харесва. Аре, бе. Чакай да видя какво правят тея.
Какво ли има в шопа? Ай, давай реди. Чакай, че ми глична. Добре, айде редиш. Сега ще играем с стик. А, Да, ма не! защо ме излъга? Сега ще видим какво ще се случи. Много ме е интересно какво ще се случи. Едгар Фистик. Много си гаден. Добре, после наистина ще игра с стик. Ще хванеш корлеш. Брат, ти си рак. Няма значение, ще хванеш корлеш, ако дойдеш. Или това въртящото се на мене ще ми... И чакайте в... Брат, Не. What the fuck? Това не беше яко! Добре, хайде, после ще играя с нормалния тик. Ще те замързя. Чакай бе! Ой, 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 ой. Той я почва много агресивно. Моят момче, на къде си тръгнал? Да, съм Едгар. Добре, това беше тук за базика. Сега наистина няма да те дразниш, наистина ще играя с стик. После ще го видиш на видеото, че наистина играя с стик. И да се абонираш за канала. Ще ти кажа как се казва. Да, геймър се казва. Как? Да, геймър. На английски с долна черта и главни дата. Главното да. Окей. Тя сега тук да поуправя всичко. Добре, мисля, че Нали сме не добри. ме лъжеш? Не бе, не те лъжа, сега ще видиш. Ма ти с стик ли си? Да. Добре. Айде сега ще видим снежен човек срещу рак. Това са две коренно различни неща. Едното е пролет, лятно, едното е зимно. Двамата подскачаме и ако и двамата се докоснем, ще хванем кърлежи. Брат, ти ще настинеш. Бъди ще се разтопиш. Ох, не, изгубих си това много гадно. Оу, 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 оу. Така е супер странно. Гати, ние си разменяме кърлежи. Да бе, нали? Рачета срещу снежни човеченца. Представи си, като се доближим близо един до друг, какво ще стане? What the fuck? Кой гаджет си бе? Кое? Кой гаджет си на тик? Много големия. О, бата, аз умрях от бурята. Аз Аз не гледах. Сашко, къде си? Виждам те, видяхте. В гъза на майка ти. Запазил съм си супер точно заради твоя супер. О, ти си го изхъби това и ти си изхъби главата. Не. Добре, какъв е резултатът? 3? На 2. 3 на 2, добре. Сега с кой ще играем? Хайде с Уилоу. Имаш ли Уилоу? Да, имам. Имаш ли Манди? Не. Окей, ще играем с Уилоу. Ние ще си контролираме мозъците буквално. Да. Добре, аз съм реди, ти готов ли си? Да. После, за накрая, ще играем с Примо. Еле, Примо! За десерт. Знаеш ли кой ще ми бъде десерта сега? Кой? Ти. Да, продължавам. Ти си там. Не, ти си в храста, аз те видях как мърдаш. Не банан, не съм.
I think I'd hit her whenever you go. Maybe two. Знаеш, аз това мога много бързо да ти контролирам мозъка. Брат, ти веднъж си ме оцелил. Обаче си има отрова. Не! Мерси. Това беше много гадно. Аз ти изчакай, за да се покажеш от водката. О, не. И ти сега си зареждаш филбата. Мамичката ти. Family friendly, моля. Буря! Ти нормален ли си, бе, брат? Тъпата буря ще ме прибие. Ще пречука. Ето те. Това не мисля, че беше... Да, аз се тролнах. Не разбирам какво е полезното сега на пауъра. О, не. Бързо е. Буквално съм на една плюнка живот. Ти ако ме оцелиш, аз умирам. Тая риба ще изплуе. Аз го натисках, тъпата луква! 3 на 3 сме. Добре, аре сега, за десерт. Чакай. Ще изиграем още 2 мача и после накрая... Десерт. Аре с джин. Джин. О, разбирам те, ти обичаш да пълниш неща. Добре, аре с джинчето ще играем сега. Тук това, искам това. Благодаря. Ти имаш ли скинче на джин, бе? Мисля, че да. Или мислиш, че не? Ама не, каза се не. Не знам, мен този пират много ме радва. В смисъл, когато си покаже ръчишката те грабне, той е кукичка. Не банан, се. Тук сега ще бъде много интересно, защото джин има супер много рейндж. О, сега аз контролирам центъра. Сега ще го отконтролираш. Очите. Нямам патрон. Дръпна за газа. Айде! Това беше много гадно. Някакъв на джин е, че когато го дърпаш, ти мога го стреляш през времето, когато го дърпаш. Да те изстрелям. Не, нали когато дърпаш с джин, с пауъра му, докато го дърпаш, ти мога го стреляш. Да, бе, знам, просто сега бях на малко хероин. Сега ще бъда афака. Разбра, че това беше шега, бе, цигани. Беднанче. Кой бе беднана? Не мема беднана. Не мема беднана. Беднаната Джо. Беднаната Джо. Не, бата, това не е нормално, аз буквално те стрелнах. Да, докато като те убих и ти точно ме да стреля. Човек. Baby, kiss me more. But actually done. But you are only 12 and we're not married yet. Защо пея песни на Kids Bob? Човек, спри да пееш. Не знам. Знам, че не мога да пея, не съм го казвали Вече за не пръв път. можеш просто... Ай, ти си го изхаби.
Кофи. Ах, че си досаден. Кофи. Ах, че си досаден. Кофи. Кофи. Яш ми кофи. Пи повече кофи. Така. Пи повече кофи. Аре, после да опънем една карта на Soul Showdown. На Soul. Бимба. Yes. Веднъж гледах Glorifying убийстите. Не ме питай, видях си Миончо. Бай-бай. Бяхме 4 на 4. 4 на 4. Аре, сега идваме тук на Соулта. Я да видим някоя карта с повече хръсталак има ли? Не знам какво ще Ой, прави. да, много ще е интересно. Кой? Сега избирай си броулерче. Какъвто и да е. Какъвто и да е, брат. Окей, махни ботовете. Да, дай се. Чакай малко. Нарочно съм си махнал звука. Добре, бе, добре. Ей, аз не си пуснах гирите. Както и да е. Добре. И ти си решил да се биеш за център. И веднага ни пускаш шоудаун. Гледай го па то. Трябваше да се сложи крем-вириша в устата ти. Добре, Сашко, играем още 2 мача. За 10 ще играем с Примо. Бримо да си и сложим си. герои с рейндж. Какво? Да си сложим герой с рейндж. Хайде ме се бием за средата. Добре, Чакай герой с рейндж. да. Мисля да не са стил Примо, Едгар, Док. Брокли? Док. До. Манди. Естествено. Моята любима женица. Аз игра с Кака ти Пам, брат. С майка ти. Кака ти Пам ще игра аз. Мама. What the fuck, тя е някаква бизон. Бате, тя е огромна, между другото. Да, веднъж гледах едни такива, където бият скокали да минават през тях и пам не може да мине. О, Терминатор! Нали нямаше да се бием за център? Йо! Добре, обери ги ти останалите кутии. Не, аз играя без no powers only. Защо бе? Защото искам да се покажа колко съм скилнат. Бе, добре, аз ще си ги събирам. Типа, не си играй с тях. После аз ще спукам. О, what the fuck. О, не. Едно болче ми бие 936. О, на Assassination! What the Assassination нищо не стана. Ти верно ли ще му оставиш всичките пауъръпи и ги взема? Да, защото си му добрам. Бие много сериозен демидж. Не. What the fuck, какво беше това? Тук едно пауъръпче седи. 2200 и 500 хиляди милиарда ми взима бурята. Пъцкането. Тебе след Тако Бел. Аз просто ще те изчакам. Не, мамо не дей, мамо не дей. Мамино не дей. Добре, сега искам ревенч. с Примото. Не, хайде пак още един рунд такъв. С рейндж? Да. Обаче този път няма да взимаме нищо от центъра. Добре, айде. Центъра ще го оставим, когато бурята ни сближи. Да.
Ай, че този епизод стана половин час. Найс. Имам някакви лоши новини за теб. Security alert! Security alert! Сашко, спри, защото се чува отвратително. Да. Това ми беше целта. Аз какво ми шкулиш там? Ой, не. Как? Значи... Буквално ти можеш да победиш, ако бяха бъфнали Бони с малко. Добре, аре сега примута. Равен ли е резултата? Мисля, че да. 5 на... не 6 на 6. Аре сега, за накрая, играем приму. Бримо! Ти имаш и скинчи на приму, бе? Да. Аз нямам. Сега няма да играем за център. Да, няма играм на център. Накрая ще играем център. Бяха толкова сочен. Батко ти Примо е с... Колко пауъръпчета си, бе? Това прави четвъртия. Аз съм вече... Ей. Изчезва от тук, бе. Ах ти! Не! Искаш ли пак реванш? И ако го Още победиш... 2 игри ще направим. Ама този път наистина е последно, защото наистина ще стане половин час. Не, искаш ли сега с Шелита? О, Шелита. Лили Бул. Аре, Бул. Окей. Нали хората искат по... аз го имам този скин. Мен това повече ме кефи. Кой? Той смисъл, моя си повече ме кефи, защото нали е платен. И да струваше малко. Ама да, и аз съм си го купил тоя. Служи си го. Просто защото играя много Clash Royale и Clash of Clans. И затова съм си го сложил тоя. Ти Clash Royale сега имаш ли? Да. Добре. Сега ще се бием ли за център? Добре, сега бях малко като мишка, затова пак му... Сега си избираш какъвто и да е герой. Сега играем за златна топка. Ще играем Golden Goal. Да, сега това е последният рунд, наистина вече. И вече може да си избираме абсолютно всички, които искаме. Защото той матч стана 100 часа. Той епизод стана Направи го на Brawl Ball. Що Brawl Ball, бе? Абе, за да може да играем на това, да играем буквално като истински футбол. Искаш да играем Да, все едно да го направим така. Като той си зареди хиперчарджа или супера, ти отиваш на врата и ти бия. Иначе докато не си го заредя, се бием. Абе, играем нормален Brawl Ball, брат. Окей. Ето карта е яка. Честно, аз Brawl Ball с 100 няма игра. Къде е моят човек? Ето. Винаги съм се чудил, има ли бравър, който да няма скинове? Имало е. Преди. Кой? Пам и Пайпър. Пам преди нямаше. Да. Между другото има сега кой? Кой?
Перал, той още не е излязъл, затова няма скинове. О, не. Имаме ботове. О, не, аз забравих ботките да ги махна. Нищо една. Тая игра ще играем с ботове и следващата. Сашко. Сашко! Изчезни, бе. Ой, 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 ой! Моля те, бот 3. Пъти тъпия бот! Пъти тъпия бот! Тая игра няма да се брои, брат. Стига. Да, няма да се брои, няма. О! Тъпака! Още малко ми остават за хиперчарджа. Имам хиперчардж. Имаш ти. Това ме избута! Сашко, ти си отвратителен. Знам, не ми го казват. Гледай го! Добре, сега ги махни ботовете. Тук ме прецакаха ботовете. Да видях, а моите ме изкериха. Много те изкериха. Ти дори не бараше топката. Знам. That's suspicious. That's weird. Come on. Ти с кой ще играеш, бе? Защо сте така тънка? Сони. И ти разбрали, че до октомври или ноември ще ни бъде цонка. Да. И ти как се чувстваш за тая информация? Отвратително. Знаеш ли? Ти си ужасен. Знам. Брат, то е безсмислено! То като умреш, то буквално е на живот и смърт тук, аз съм безсилен. Човек, какво прави този пауър? Хиперчардж. Опа! Имаш късмет, че искам интересно нещо за журито. Не! Това беше огромен трикшот. Но все пак добра игра. Че, хора, видяхте, аз съм нуб на тази игра, Сашко ме смаза. То е неговият трикшот накрая, просто... Айде, чао. Чао на всеки.